Всечестната глава на Йоанна. Твоят покров беше Бог. Всечестната глава, винаги праведна, винаги в истината и в живота, вечно съществуващият. Небето те покриваше и майката на майките, първият и последният, вечният, повиваше тялото ти. Твоите целебни свещени билки приживе очистват пред течо, преди да текне сокът на дървото на живота. Приятелят на младоженица, който се радва на единението с Бога и помага с късчета от тялото на пречистия, за да подготви пътя на великият жених, онзи нетленият, с неизтляващия дух. Благодаря на Бога, скъпи мой, брате мой Йоанне, за скъпоценния дар, кръщението на водата, пречистването, чистотата, над което започва устието на реката на вечността. И макар че Духът Божий се носи над водата, меда и манната, над усещането на плътта, над всички славословия, слаб и ограничен е човешкият ум, за да го обеме, чувствата и тялото ни също. В началото ти уби тлението, робството, злото, светското, заблудата в мен. Заедно с мене се радваше на благословението. Не случайно след смъртта ти, на онова свещено място, на твоята отсечена глава, се извършиха чудеса на изцерение. Онова, което отсичат, и камъкът, който отхвърлят, е Богът. Кой ще отиде при него, заобикаляйки го без почит? Твоята глава бе вечният, единственият път, алфата и омегата, неумиращият, неувяхващата роза, нетленият. Дори откъсната от плътското ти тяло, но прикрепена като пръчка към лозата и бидейки лозата Бога, тя нивга няма да умре. И всеки, който главата почита вечността, е като птица във вечен полет на свобода. Обичам ви силно, Христови приятели, Христови войни за мир и благоволение между хората. Вие сте моето семейство, вие, които изпълнявате волята на Отца, ангели, архангели и Христови помощници, на великото благословение, погребващо смъртното тяло и обличащо го в нетление за вечни времена. Вие, които се радвате на вечната любов и пеете най-красивите, най-нежните, най-чистите псалми и песни, като звук на арфа и бели цигулки, докоснати в светлина. Вие, които очиствате плътта ден и нощ, като водопад от течащи води, благословени вие, които заставате на пътя на грамадата от зло и лъжа, за да се извърши преображението на човечеството от смърт в живот. Вие, Христови приятели, жертвувате собственият си живот, без да е сигурно възнесението на телата, на душите и духа, обожението, осиновлението. Страдате в човешките тела, докато ги грабнете без ум, без чувства и без тяло на човеци. Във вашата родина, в чистите градини на рая. Кой земен човек обича така, че да жертвува живота си наистина за друг? Ни майка, ни баща, ни брат, ни сестра, ни любим.
единствено Бог Отец, единствено Иисус, с помощта на приятелите на вечността, жителите на светият град, небесното жилище на царя, любов, която се раздава до последна капка, дори когато отива на смърт, непостижима за човеци, скромна, истинска, тиха и тайна, красотата на розата, не на нарциса, който вижда и се възхищава на себе си в огледалото, а царицата на цветята, отразена в тихи, спокойни води, като икона, като отпечатък върху кърпа, като дете индиго, заченато и запечатано от вечния океан и неговата благодат. Ти, вечност, изпълни мен, а не аз теб, защото чрез ума, тялото и сърцето си не мога да те обгърна. Ти, Боже, ме обичай, а аз, любов неземна, ще ти се отдам. И най-близките на моя ближен, на теб, като Йоан, ще се радват на детенцето Христово, което е погалил, помилувал по главата, за да го направи свято. Левитация в тишина. Вълните на енергията, божествените, на вечния океан, където изчезват поточите и рекички, човешките асове, приземяващата плът, възнасят духа. Полет на птица небесна, която кръжи в кръг, като въртящ се вяр, съвършено кръгъл камък Исус, под който е сладководният, вечно течащ извор. Светия Дух пробива скалата до златната жила, златното сечение, и капките роса, и капките дъжд са кръгли, любов божествена и нежна. Две ръце се сливат в тишината, ръката на Бог и моята, плетени невъзвратимо до смъртта и оттатък. Вдигни ръцете си, сърце, нагоре към безкрайността. Покланям се до земи на живия Бог. Живот течащ, свободен, политаш в безкрая, където няма сенки, елай ме вземи. Ти, живот, не идолът недостижим, рисуван от ръце човешки, видян от човешки очи, докоснат от човешка плът, моделиран от аза, от човешкото его, опетняващ с едно движение абсолютната чистота, онази прекрасната като ален, ослепяващ изгрев. О, природа, моя природа, коя човешка ръка може да те нарисува, да те уподоби, да докосне твоята красота?